Извинете, колко казахте, че е цената на нощувката в този хотел? 650 евро, госпожо. Та 650 евро правят около $1000, пресметна на ум Марси и си помисли, че Питър направо ще получи удар, когато види сметките за месеца в кредитната карта. Когато Марси се съгласи да не оспорва развода им, той беше поел задължението да погасява кредитите й в рамките на 2 години. Питър е такъв глупав човек, помисли си сега Марси. И наистина ли, той очакваше ли от една луда жена да постъпва разумно? Рецепционистката попита Марси. Цената устройва ли ви? Това е стая делукс. Боя се, че в момента нямаме нищо друго свободно. Чудесно, ще наема стаята. И Марси подаде кредитната си карта. Точно сега щеше да й се отрази перфектно малко делукс обслужване. Реши тя и се запита дали щяха да й дадат стаята, в която Вик се беше настанил преди нея. Госпожо Тагърт, имате ли нужда някой да пренесе багажа ви? Не, нямам никакъв багаж. И Марси огледа фоайето. Хотелът напомняше елегантен, макар и огромен господарски дом. След малко прибра кредитната карта в портмонето си и запита рецепционистката. Има ли откъде да си купя паста и четка за зъби? Да, нашите камериерки ще ви снабдят. Освен това имаме чудесен спа център, където се продават всякакви продукти за коса и козметика. Служителката й подаде ключа карта за стаята и я насочи. Вие сте в стая 212, а асансьорът е там направо. А може да се качите и по стълбите. Ненадейно в краката на Марси се блъснаха 2 малки деца. Момиченце с хубаво лице на около 8 години, последвано от по-малкия си брат. Тези деца извикаха спомените за нейните Девън и Дарън, когато бяха малки. Момиченцето се извини учтиво. Големите очи се стрелнаха към вратата, а личицето й беше напрегнато, докато чакаше майка им да ги настигне, отрупана с покупки. Паловото й братче продължи да тича все по-бързо около тях. Това момиченце е толкова сериозно, помисли си Марси и болезнено й се прииска да протегне ръка и да погали бузата на детето, да окуражи, че всичко ще бъде наред. Само че как би могла да обещае това, когато самата тя не беше сигурна? Нима не беше давала същите празни обещания и на Девън? Марси бавно се приближи към асансьора. Денят беше изтощителен, нервен и пълен с изненади. Първо ходенето в Югъл и срещата с Клер и Одри. След това пътуването обратно към Корк, целувката в колата, вандализма в стаята й и повторното посещение в полицейското управление. Последните 8 часа представляваха истинско влакче на ужасите, изпълнени с очакване, разочарования, обвинения и отчаяние. Дали това не беше начинът, по който Девън се е чувствала през повечето време, запита се Марси. Сега осъзна, че самата тя е напълно изцедена, както физически, така и емоционално. Моля ви, задръжте асансьора, провикна се някакъв глас с отчетлив британски акцент. Секунда по-късно жената с пазарските чанти влезе заедно с 2 си деца в асансьора и без да иска избута Марси към стената в тясното пространство. Извинете. След това тя смъмри сина си, който продължаваше да се върти в кръг като пумпал. Хайде, Саймън, по-кротко. А ти, Джулиан, защо си толкова сериозна? Какво има? Момиченцето не отговори нищо на майка си, но долната му устна потрепери. Хайде, Джилиан, какво има? Не ти ли харесва новата рокля, която ти купих? Там е работата, мамо. Роклята е идеална. И къде ще намерим такива обувки, които да й подхождат? Майката се разсмя.
Тя още се смееше, когато вратите на асансьора се отвориха на вторият етаж, където Марси трябваше да слезе. Беше ли изпитвала някога Марси удоволствието да се смее с дъщеря си толкова свойски? Или беше тълкувала всяка гримаса на Девън като евентуален предвестник на надвиснала беда и намек за приближаваща се катастрофа? Дали Марси не беше предала тези страхове и на Девън несъзнателно? Дали не беше породила съмнения и тормоз, които преди това не съществуваха? Дали Марси не беше търсила прекалено много подтекст или пък недостатъчно? Стаята й беше само на няколко крачки от асансьора. Марси отвори вратата и видя цяла стена, покрита с прозорци от витражно стъкло, с изглед към уединена градина и красива мраморна баня. Леглото представляваше огромна спалня, чаршафите изкрящо бели, а стените в бледо прасковен цвят. В гардероба висеше пухкава бяла хавлия. Мисля, че тук мога да остана завинаги, изрече тя на глас, легна върху кувертюрата и се втренчи в портрета над главата си. Затвори очи и си представи Вик Суровино до себе си, плътно обвила ръце около нея. И само след секунди Марси вече спеше. Дори започна да сънува. Сънува, че се намира при щанда за обувки в голям магазин. Самата тя беше боса, а наоколо беше осеяно с захвърлени обувки. В съня си Марси каза на продавачката: „Имам нужда от нещо, което ще отива на роклята ми.“ „Съжалявам, госпожо, но очевидно тук нямаме такова подходящо нещо. Идете си вкъщи.“ „Не, няма да си тръгна. Не и докато не си намери обувките.“ „Госпожо, вие сте жалка.“ Тогава един мъж дотича при нея, протегнал чифт черни обувки с високи токчета, ала кожата им беше издраскана, а токчетата счупени. „Какво ще кажеш за тези обувки?“ Това в съня й беше Вик Сурвино. Марси възкликна и протегна ръце към него. Но тогава от нищото в съня й се появи и Лиам, който я предупреди: „Не докосвай, Вик. Не му вярвам.“ И Лиам взе обувките от ръцете на Вик и ги захвърли на пода. В този момент Марси се стресна и се събуди. Тропотът от обувки по пода продължаваше да ехти в далечината. Тогава някой каза пред вратата й: „Аз съм камериерката“, и лекичко започна да почуква. Марси седна в леглото и погледна часовника. Вече минаваше 5, значи беше спала почти 2 часа. Вратата се отвори и в хотелската стая влезе камериерка с униформа. И двете се стреснаха, когато се видяха. „Извинявайте, не знаех, че в стаята има някой. Почуках няколко пъти, но не ми се отговори. Ще се върна по-късно.“ „Не, няма нищо. Май съм заспала. Свършете работата си, ще ви изчакам.“ И Марси проследи с поглед младата камериерка. Тя сгъна кувертюрата, после я сложи на най-горния рафт в гардероба. Дори да беше изненадана, че не вижда никакви дрехи по закачалките, камериерката не го показа. „Госпожо Тагърт, има ли нещо, което мога да направя за вас?“ Марси първо поклати глава, но веднага след това добави: „Почакайте, искам да ви питам нещо.“ Тя се просегна за чантата си, бързо грабна плика с снимките на Девън и извади най-новата. „Погледнете, дали случайно не познавате това момиче?“ Камериерката взе снимката и толкова я приближи до лицето си, че почти я докосна с късия си нос. Не бих казала. Това момиче изобщо не ми е познато.“ И камериерката върна снимката на Марси. „По дяволите!“ измърмори Марси, когато камериерката си тръгна. „По дяволите!“ каза си Марси. „Какво очаквам? Наистина ли очаквам камериерка да разпознае дъщеря?“ Но вече и тя самата не знаеше какво да очаква. Приседна на леглото и си даде сметка, че
не е стигнала по-далеч, отколкото при пристигането си в Корк. Дори беше станало още по-зле. Нямаше никакви нишки към Девън. Нямаше и собствени дрехи, нямаше дори четка за зъби. Сякаш подаден знак, на вратата се почука. Женски глас съобщи: аз съм камериерката. Марси се сепна. Дали момичето не беше разбрало, че е изгрешило и че в крайна сметка познава Девън? Марси побърза да отвори вратата и видя друга камериерка. Едро гърда жена с побеляла коса на около 60 години, държаща четка за зъби и малка тубичка с паста. Разбрах, че имате нужда от тези неща, госпожо Тагарт. Благодаря ви, отговори Марси и се пресегна с ръката, в която продължаваше да държи снимката на Девън. Камериерката попита: я виж ти, кой е това на снимката? Познавате ли я? Попита с надежда Марси. Няколко секунди жената заразглежда снимката, накрая каза: не я познавам, но за миг си помислих, че това може да е Кейти, дъщерята на моите съседи, но определено не е тя. Сигурна ли сте? Моля ви, вижте снимката още веднъж. Сигурна съм, разбира се. Дори сега, като гледам по-подробно снимката, виждам, че двете момичета са съвършено различни в очите. Марси обаче реши да не се предава. Напълно ли сте сигурна? И отдавна ли познавате тази Кейти? Разбира се, че я познавам отдавна. Откакто се е родила. И е голяма беля. Голяма палавница. От край време си е такава. А това на снимката кой е? Това е дъщеря ми. И е също толкова голяма беля. Камериерката се засмя и каза: предполагам, че всички вече са такива на тази възраст. Аз по-добре да тръгвам. Приятно прекарване, госпожо Тагарт. Ако имате нужда от още нещо, просто трябва да позвоните. Благодаря ви. Ако имам нужда, ще ви потърся. А това момиче Кейти, вашата съседка, знаете ли какви места обича да посещава в Корк? Например, някое любимо заведение? Защото дъщеря ми скоро ще дойде тук при мен и мислих, че би било добре да я заведа на места, където се събират много млади хора. О, госпожо Тагарт, в Корк не липсват такива места. Например, сещам се за заведението Дингълс на улица Оливър. Чувам, че там било много приятно. Има и още едно местенце, което се казва Мълхаки на улица Корн Маркет. То е малко недоуправено, но хлапетата си падат много по него. Марси се замисли. Улица Корн Маркет беше в самия център на града. Несъмнено през последните няколко дни тя многократно беше минавала покрай това заведение, но дори не го е забелязала. Може пък да си струваше да го погледа, предложи Марси, но реши първо да си вземе душ. Да се надяваме, че един горещ душ ще ме посъживи малко, помисли си тя и се вмъкна под прекомерно голямата батерия на душа. Изсипа върху косата си миниатюрното шишенце шампуан, дадено и от хотела, и го втрива, докато главата й не изтръпна. Искаше и се да измие мозъка си, да го освободи от паяжените на миналото, от съмненията и самообвиненията, които носеше навсякъде със себе си. Сега, докато се къпеше, наново изникваха въпроси в главата й. Възможно ли беше Вик Сурвино наистина да има нещо общо с нахлуването в стаята и в пансиона? Беше ли способен на такава подлост? И ако да, защо го е направил? И ядосан ли беше Вик, задето тя избяга? Дали пък той не ревнуваше, понеже я беше видял да заминава с друг мъж? Или дали още по-лошо, дали Вик Сурвино не беше психопат? Знаеше ли Вик Сурвино нещо за дъщеря и Девън? Нещо, което не му се искаше Марси да разбира? Не, това не може да е вярно, увери сама себе си Марси. Водата от душа продължаваше да се стича по страните й и да вкарва горчивия вкус на шампуан в устата й. Докато излизаше след малко изпод душа, чу мобилния си телефон да звъни.
Беше Лиам, който я попита. Добре ли си, Марси? Току-що полицаите бяха в кръчмата и задаваха какви ли не въпроси. Какво пак е станало по дяволите? Тя закрепи телефона до ухото си, докато същевременно нахлузваше халат. Какво казваш, Лиам? Полицаите са били при теб в кръчмата? О, да. Тръгнаха си току-що. Казаха, че стаята ти е била претършувана. И Марси му обясни набързо какво се беше случило, откакто той я беше оставил пред пансиона. Ех, Марси, ама и ти си една и за секунда не мога да те оставя самичка. Полицаите смятат, че го е сторил онзи твой приятел. Наистина ли той е унищожил всичките ти вещи? Лиам, може би Вик не е зловторникът, но да, всичко мое беше унищожено. Какво точно казаха полицаите, когато бяха при теб? Нищо особено, но задаваха много въпроси, Марси, най-вече за теб и за дъщеря ти. Като, например, от колко време те познавам и дали мисля, че си лабилна. Ти какво им каза, Лиам? Смяташ ли, че съм лабилна? Смятам, че не си в безопасност, Марси. Хайде, стигай ти, Лиам. Какви ги говориш? Разбира се, че съм в безопасност. Защо да не бъда? Защото някакъв смахнат току-що е нахлул в стаята ти и е разкъсал всичките ти вещи. А той може и да се върне? Нали го осъзнаваш? Наистина смятам, че трябва да си помислиш отново да се върнеш в Торонто. О, не. Това е изключено. Никъде няма да ходя. И натиш се, Марси. Но добре, трябва да затварям, на работа съм. Утре ще говорим пак. Няма за какво да говорим, Лиам. Никъде няма да ходя, докато не намеря Деван. Добре, няма да споря с теб. Трябва да затварям. Шефът ме гледа накриво. Ще ми направиш ли услуга, ако си стоиш мирно в стаята през нощта? Не ти обещавам, Лиам. Смятах да изляза. Смятах да посетя едно заведение на име Мълхаки. Лиам възкликна. Какво говориш? Да не си изгубила акъла? Та това заведение е долнопробна кръчма. Няма начин да отидеш там сама. В никакъв случай, Марси. Стой си в хотела и си поръчай нещо за хапване и си лягай рано. Не се безпокой за мен. Хайде, ще се чуем утре. Марси продължаваше да се усмихва, когато затвори телефона и го метна на леглото. Разсеяно се запита дали това е същото легло, в което беше спал Вик, и отново се замисли дали беше възможно да има някаква връзка между любезния мъж на средна възраст от Чикаго и дъщеря й. Припомни си всяка среща с Вик Сурвино. Преповтори си разговорите помежду им. Интересът му към нея не беше ли нещо повече от просто съвпадение на привличане и възможност? Нямаше ли нещо зловещо зад привидно невинната му фасада? Наистина ли Вик Сурвино беше наскоро разведен, пенсиониран търговец, все още скърбящ за своята починала първа съпруга? Или всичко това беше хитра уловка, предназначена да я очарова? Имаше ли изобщо нещо вярно във всичко, което Вик и беше казал? Накрая Марси реши. Лиам беше прав. Главата й толкова се въртеше, че тя не беше в състояние да излиза. Не и посред нощ. Би трябвало да стои мирна в стаята си, да си поръча рум-сървис и да си легне. А първата е работа утре сутринта да бъде да излезе и да си купи някакви нови дрехи. Поне снимките на Деван останаха ненаранени и тя грабна чантата си от бюрото и плътно я притисна до гърдите си. Всичко ценно, което наистина й трябваше, беше в тази чанта. Парите, паспорта и спомените. И тя отвори чантата си и извади плика с снимките на Деван. Моето бебче, прошепна Марси и нежно положи фотографиите върху бюрото. След това извади снимката на своята собствена майка от плика, погали я и каза: моята красива мама.
После бавно и неохотно тя бръкна отново в чантата си и извади втория, по-малък плик, онзи, който беше надписан с думата «Мама». Оттам Марси внимателно извади единствения лист хартия, прилежно сгънат и прибран вътре. Няколко пъти тя превъртява в ръцете си листа, преди да го разгърне и преди да го вдигне до пълните си със сълзи очи. Започна отново да чете разкривения почерк на Девън. Това беше писмото на Девън до майка й. Моя красива мамо, не очаквам от теб да разбереш онова, което се каня да направя. Моля те, не ми се сърди и разбери, че не съм взела това решение толкова лесно. Знам колко много болка съм ти причинила. Затова ми повярвай, когато казвам, че нямам желание да ти причинявам още. Знам колко много усилия положи за мен. Моля те, не забравяй колко много те обичам. Ръцете на Марси се тресяха, докато сгъваше отново подгизнали от сълзи лист и го прибираше обратно заедно с снимките в чантата си. След няколко минути тя нахлузи дънките и сивия пуловер, които беше носила през целия ден, и се отправи към вратата на хотелската си стая.